черти! Полицаите идват, трябва да затварят. Сянко, тата дигна да удари жабата. Ядаш, да те бай грозното име. Една жива легенда търся. Патрулката не може да мине, не виждаш ли го пак? Чакай, кой снимаш, че кой си е? Тик-так, мане. Скова да река, си ебане! Колко пише и там на екрана, бе? 4 часа 34 минути. И колко километра пише? 501. Ходи ли ми се по участие, бабичка? Аз ми каза, много яко само на участие си ходите. Бургас, града на трите ленти, море, пясък, спрайте менти. Питаш какалак, нали си тука, да не ти пука. Час едно, първо включване, а? Тянка, ти отекчен ли си вече от пътуването? Да. Ма много или малко? Много? Лошо, аре, сега ще играем борба с пауза. Сега трябва да почивим. Заред си точи цяла глутница. Лята приятна, свежа нощ. Отпусни се, мила, няма да съм лош. Погледи мръсни от теб за мен. И до каската вечният ерген. 2 часа вече вътре в пътуването. Как е, момчета? Браво, че съм на курана, бе, не знам. Бургаски лек, свеж келеш. Ако си от моите, ще ме разбереш. Бургас, града на трите ленти, море, пясък, спрайте менти. Питаш какалак, нали си тука. Добре, кажи ти кой си? А, така, нали искаш интервю? Да. Къде ходихме вчера? И какво прави? Кой по-пълна и пя песничка, кой тигре? Този ден пява тигре, пасите не пред тянката, брат. Тянката даже на участие кой вече. Не трябва почне проценти за него да доделя. Паля всеки микрофон, от патрон, дигам всичко на балон. Заповядайте на свежия купон, дуда на пилон. Плати на телефон, танци, манци, това ми холандци. Я дай видим колко е часа. Лято е лек, ще правя какво си знам. И да ти кажа, въобще не ме е срам. Въобще не ме е срам, въобще не ме е срам. И да ти кажа, въобще не ме е срам. Въобще не ме е срам, въобще не ме е срам. И да ти кажа, въобще не ме е срам. Какво става, бачкаш ли? Бачкам, да. Имам тук едни 50, кой ще ми дадеш за тях? Всичко. Хубаво, ти 50, дай ми 100. Добре дошъл в държавата на проститутките. Курви, колега май просрочил си минутките. Курва, главата ти е само малкото и пути. С нея часовете минават за минути. Добре дошъл в държавата на проститутките. Курви, колега май се шика за минутките. Преди да изляза, ще пусна едно-две момчета и така по една песен, малко да разгреем и почваме, окей? Добър вечер, Бургас. Аз съм Джинджи от Тямбол и съм тук благодарение на това лиценз Никола Манев Гърчока, затова искам всички много силно да извикате за него. Благодаря за което. Ла фамилия! Моята музика е само за ценители. Ние сме професори, а вие сте любители. Спокойно спите ли, не пари броители. Ходям по снега, а няма ги следите ме. Главата горе, погледа спокоен бе. Добре познат и характера е боен бе. Напред крача, назад няма начин. Всички дето се присмяха, Сашова разплача. Живота ме научи да бъда търпелив. Къс ми е фитила и съм леко избухлив. Сочиха ме с пръст, това направи ме щастлив. Живота ми е цветен, прения ми беше сив. Да, искаш ли да бъдеш там? Заповядай, ела да ти го дам. Урок след урок и безценни съвети. Нарисуван на портрети и вечеря с барекси. Как ме виждай, че си почитания. На шматки не изпълняваме желания. Рапа надолу, някакви предсказания. Въргът реда е на последни издихания. Гърба ми знаеш, да е масивен е. Характера ми тежък, стабилен е. Няма вълчи, агресивен е. Срещу мене ли, елате повече. Живот е амаз, закон един. Ставам с мисълта да съм непобедим. Пътя ме зове, трябва тръгвам да натискам. Лока го притискам. Живот е амаз, закон един. Ставам с мисълта да съм непобедим. Пътя ме зове, трябва тръгвам да натискам. Лока го притискам. Началника Гърчока
дъската ме хлопа, ама хип-хопа ми е топа. Знаеш, болен от бяс, знаеш, не съм в час. Знаеш, дъската ми хлопа, ама хип-хопа ми е топа. Болен съм, идвам да вълекувам. По-тихо викай, че без това не чувам. Болен съм, знам и няма лечение. С едно изречение, мозъчно сътресение, наводнение, бяло течение, курво дръжка на положение. Намираш се. Няма. Полицайите идват, трябва да затварят. Нека се обади. Витко. Ало, кмети, къде си? Шафи, къде си? Къде кмети си? Яла, и безгрешни също. Но всички си прощавате. Само Бог ти прощава. Значи ако може да простиш, всичко шиване е толкова прасне. Съвсем. Значение да не мине нощем, нон-стопа. На лебедо офиса е денонощен, нон-стопа. И в този ден мечтите ви са да се одобрите. Един ден след края на дните ще го посетите. Мърда бой. Ако черното е лошо, значи доброто е бялото. Щом е лошо края, значи било добро началото. Понякога и най-грозният е най-красив. Не заради външния си вид, а просто защото е щастлив. Знаеш ли каква е тайната, приятелю? А ти знаеш ли я, предателю? Магията е в това, че когато ме преба, вместо да ти отмъстя, просто трябваше да ти простя. И така кармата гръб ме обръща и всичко обратно към тебе връща. Знаеш ли каква е разликата между нас? Че ти искаш да бъдеш, а аз съм си аз. Имам време единствено да ти се смея. Докато обичам и ме обичат, има смисъл да живея. Благодаря си. Няма да затваряме нечисто. Още. Няма кмета се обади, пътуват насам. Спират тока след малко. Коя олдскул? Нямаме интернета с брага, не може да ги стигаме. Още. Последно е. Аз ще оправя спокойно. Аз не мога. Аз се правя на телевизор. Моята музика е само за ценители. Ние сме професори, а вие сте любители. Спокойно спите ли, не пари броители. Ходям по снега, а няма ги следите ме. Главата горе, погледа спокоен бе. Добре познат и характера е боен бе. Напред крача, назад няма начин. Всички дето се присмяха, са ще бъда разплачен. Живота ме научи да бъда търпелив. Късми е фила и съм леко избухлив. Сочиха ме с пръстова, направи ме щастлив. Живота ми е цветен, предния ми беше слив. Там когато стигна да удариш обаче. Заповядай, ела да ти го дам. Урок след урок. Надвира глава. Не сме като вас, кратка е породата. Днешно време, курвите са модата. И го мислят какво си кажат хората. Живота им е филм, те играят ролята. Много като теб чакат на опашката. Миле мой, ще ти слагам пашката. Защо душата се продаде на фуражката? Точно тука ми прилива чашката. Думите подбирам и ги рециклирам. Смисъла намирам и само доминирам. Спомени събирам, само истини цитирам. С коли и дрехи не парадирам. И да има този Виетнам, не има. Нимай да ни набараш някой чип. Нимай с поличките, че отдолу чипа и майката си бал. Ей, Ардаш, да те бай грозното име. Бързо звъни на жито. Нищо ми казвам, И така си викаме как си баш. Все едно аз съм Ардаш, ще викам, ко става, ще е бай грозното име. Не мога да обида, същаш. Опа, една жива легенда търся. Една жива легенда търся. Вие ли сте, господине? Аз съм. Вие ли другата легенда? Да,
аз съм ходещ паметник. Виждал ли си ходещ паметник? Да. Бетонирали са го, ама ходи. Нищо е тъмън ги записвам, след малко ти пускам вокалите, да я почваш и тъй. Я ми го да смок. Чакай малко. Да. Я охрана, проверите отвънка. Там ли съм? Да. Колега, виж има движение отпред. Двете таксита ги мръдни малко наляво. Патрулката не може да мине, не виждаш ли го пак? Хайде. Ще направиш ли? Ами ще опитам. Хайде, давай, пускай. Аз не съм те виждал да разпоред. Съм ти бил фенка дете, да. Точно даже, за това не се. Вземи си виличка, миличка, ще отидеш ли са биричка? Давай, маняк. Чакай, кой снимаш, че кой си, бе? Чакай, че не мога да видя. Абе, Христо, ти ли си, бе? Скараме я къл, бе. Викам някой папарак. Тъпо ще му чупя обектива. Скобата рекър, си ебане! Ебал съм ти лайковете, ебал съм ти тренда. Те са просто звезди, аз съм легенда, да. Аз съм жива легенда, да. Аз съм жива легенда. Ебал съм ти лайковете, ебал съм ти тренда. Те са просто звезди, аз съм легенда, да. Аз съм жива легенда, да. Аз съм шибана легенда. Ай, край, готови сме. Добре. Скобата река си. Няма ли? Здравей, Цак, снимаш ли? Да, снимаш. Здравей, Цак. Здравей.